Здравейте, днес ще ви покажем методиката супер серии. Това са две упражнения, изпълнени последователно едно след друго, без почивка между тях. Супер сериите могат да се изпълняват както за една мускулна група, агонисти, така и за две противоположни мускулни групи, антагонисти. За кого са подходящи супер сериите? Те са подходящи за деадаптация, когато търсиме промяна в тренировките си, или когато сме в период на изчистване на подкожни мазнини, или когато просто искаме да разнообразим своите тренировки и да дадем нов стимул на нашите мускули. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's my